Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че може да използвате промокода PACTA за 10% отстъпка на всички продукти в OZON.BG. Къщата, която ще купим днес, се казва стара къща с бункер. Нека видим какво представлява тази къща. Боже, ако е това на картинката, направо ми е лошо. Ще трябва бая труд да хвърля по тази къща обаче. Има толкова много буклуци отвън. И дори графити. Оле-ле, мале. Така, нека изчистя всичко. Време е да отворим вратата и да видим какво има. Оле-ле. Така. Счупено огледало. Липсващи парчета от стена. Тук имаме хол кухня. Какво е това? Офисче? What? Ето го и бункера, който наистина е използван като за такъв. Пълно е с буклуци. Оле-ле, мале. Така. А, бъгнах се. Оле-ле. Нека видим какви други стаи имаме. Това трябва да бъде спалня. А тук предполагам има баня. Точно така. Ето го и вторият вход за бункера. Нека го разгледаме. Оле-ле. Той се оказа по-голям, отколкото си мислех. Уоу! Колко много стаи само. Тук мога да направя едно малко уникално апартаментче. Оф! Няма време за губене, затова давайте да се захващаме за работа. Че изчистих всичко, боядисах, сложих плочки за кухнята и преди да започна с оборудването, искам да сменя вратите. Така, за външната смятам да сложа черна. Опаля. Ето. Така. А пък вътрешната ще бъде кафява. Тази тук. А ето тук пък. Смятам да сложа от тези стъклените врати, само че ще бъде ето тази. Събра се! Помислих, че няма да се събере. Да, така е доста готино. Ами, ще започна с кухнята, тъй като при нея има малко по-малък избор. По принцип винаги предпочитам да купувам ъглови, така че нека се опитаме да купим ето тази. Мале, дано се събере. Опа, май ще стане перфектно, я да видим. Хайде. Бум. Ами, дори мога да я дръпна още една идея малко по-назад, мисля. Нека опитаме. Мога ли? Да, мога. Вижте, пасва си просто прекрасно. Плюс, че ето тук мога да добавя хладилник и ние сме почти готови. Ето така стана доста готино. Можем да добавим и други глупости, само че те ще бъдат към детайлите, които знаете, че аз обичам да крия от вас. Поне първоначално да е. Това, което имам на идея сега е да сложа едно диванче ето тук, а пък отсреща да сложа телевизор и секция. Ето тук някъде ще бъде поставена и масата за ядене. И по този начин ще завършим тази стая. Нека този път разгледаме за някой диван, който до сега не съм използвал, като ето този например, само че дали ще го има в хубави цветове, ами може би ето този е добър. Така, да, пасва си със стената, супер, малко по-светъл е от нея, но това няма значение. Идеално се събра под прозореца, тук имаме място и за една лампа, сега разбира се няма как и да не взема една масичка пред дивана, дали да бъде толкова светла или малко по-тъмна. Нека пробвам със светлото. Дап.
светото си отива повече на дивана. До сега не съм използвал ето този TV стенд и затова предлагам да вземем него. Чакайте да го завъртим само. Ще бъде поставен ето така. Супер, идеално. След което купуваме и телевизора. Опаля, включваме го да работи. Нека хаби ток, така един час няма да живя в тази къща. И тук сега ни остана място за една маса, която обаче ще видите буквално след една секунда, когато добавя и всички останали детайли. И така, след доста дълъг ремонт, ето че най-накрая съм готов. И сега с удоволствие искам да ви покажа кухнята хол. Така не изглежда кой знае колко впечатляващо, но когато включа осветлението, просто е уникално. Нека започнем от кухнята. Добавих едно кошче ето тук, кърпа, тези джунджурики, water heater, стенд за ножове, тук имаме буркан с ориз мисля, кафе машина, кенче с домати, микроволнова и ето тази печка. Трябваше да добавя още малко плочки на страни, така че да хване и печката. След което в хола, естествено добавих тези две лампи, които винаги добавям, защото е много по-красиво с тях, добавих завеса, добавих килимче, две цветя около телевизора, тези две дъски, които правят хола малко по-модерен, масата с столовете, картината и климатик. Не знам защо, но забелязвате, че има разстояние от тези дъски до стената. Също така открих един бък и сега ще ви го демонстрирам. Може би се чудите защо няма завеса от тази страна. Защото погледнете, сега ще я поставя и искам да забележите къде я поставям. Поставям я във въздуха. Погледнете колко много разстояние има от стената. То е просто нереално. Вижте, отива до дивана. Не знам какъв е този бък, но се надявам скоро да бъде оправен. Та поради тази причина в момента на прозореца няма завеса и трябва да го оставя така, въпреки че ще е по-готино, ако имаше и тук завеса. Пробвах различни завеси, но всяка една ставаше по този начин. Тъй че за този момент трябва да го оставя така, но въпреки това холът изглежда уникално. Следващата стая, която ще оправя, е спалнята. Накрая почистих и оправих пода, тук някъде виждам паяжина дима горе, така оправих я, беше невидима. Мисля, че се забеляза, че се забавих малко повече с избора на цвят, но тъй като не исках да се повтарям точно с предишния път и затова реших да направя стаята в светло-синьо. След като боядисах, сложих и ето този полилей, който ще си остане и след това, защото не съм го използвал до сега и нека бъде малко по-различно. Леглото ще бъде поставено ето тук. Тук ще имаме телевизорче, гардеробче и като цяло ще имаме място за доста неща. Сега, нека изберем най-голямото и най-здраво легло, което има на пазара. Ето това тук, с тъмно синьо, ще бъде идеално за моята стая. Мале, погледнете само колко е голямо. Уоу! И от тук, с засилка. Ох, ударих се в полилея, гадем. Мога и да го оправя, ами нека го оправя ето така. Честно казано, преди ми харесваше малко повече. Вземам ето този TV стенд и го поставям тук. Въпреки че телевизорът няма да бъде поставен на него, нека го има. Все пак трябва да има някакви шкафове в стаята. Ето така го слагам. Включвам го да работи и сега се нуждаем от един голям гардероб. Ето този тук е направо идеален. Бум! Стаята започва да ми харесва. И последното нещо, от което се нуждаем, е ето това нещо с огледалото, защото жената трябва да има къде да се оправя. Тук долу може да наредим две снимки, една от тази страна и една от другата, а пък по средата сега ще ви покажа какво ще поставя. Нека първо добавим картините. Ето така. Готово. Чакайте, че не са много еднакво поставени. Обичам да ми е еднакво. По средата отиваме за един DVD плеер.
защото в хола няма, поне в спалнята. Ето така и сме готови. Сега, дай Боже в тази стая да ми даде да поставя и двете завеси. Така, изглежда, че от тази страна няма да има проблем. Нека ги сложим. Хопаля, мале. Виждат се детайлите по стената и ми е малко странно. Така. Между другото, за първи път правя синя стая. И мисля, че стана горе-долу добре. Нека пробваме и от тази страна. О, не. О, не. Отново отиват на майната си. Виждате как бъгва само. Чакайте. Оп. Дали ще мога да го закотя? Не. Не става. Явно проблемът е от самата стена, защото и в другата стая, на същата стена, не ми даваше да добавя завеси. По-скоро то ми даваше, но виждате как ставаше. И последното нещо, което направих в тази стая е да заменя вратата. Така, стаята без лампа и стаята с лампа. По-различно от останалите, които съм правил, но пък ми харесва. Ами хората, тук ще приключвам с днешният епизод, надявам се да ви е харесал, ако е така не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!